Медиците от Пирогов излязоха на спонтанен протест. Причината е поредното насилие над екип на болницата. Пациент нападна и нарани тежко медицинска сестра. Пострадал е и един лекар. Марина Малашева с още за инцидента сега. Марина, слушаме те. Добър ден и от мен. В събота срещу неделя сутринта мъж в нетрезво състояние идва в Пирогов с порезна рана на лицето. След като лекарите полагат всички грижи за него, той им се отблагодарява с юмруци. Резултатът една от медицинските сестри е с счупен нос, комотио и предстои операция. Дежурният лекар е пък с рана на главата и на ръката. За да кажат не на насилието, десетки медици се събраха тази сутрин пред Пирогов. Мато, който го освободихме, той нападна екип. Мен удари и ме ритна. Един от охраната и той падна. Една от сестрите е счупена лицева кост и нос. Не заслужаваме в момент, когато му помагаме. Раната, ако беше 2 см по-ниско, той нямаше да дойде жив до тук. Категорично недопустимо. Независимо от това в какво състояние е бил, дали е бил пиян или не и така нататък, насилие упражнено върху лекар и не случайно законът е категоричен в това отношение, е приравнено към насилие върху длъжностно лице и трябва да бъде спазвано с най-тежките санкции на закона, за да може това да се превръща все повече в единични инциденти. Вижте, идиоти ще има винаги. Не говоря за конкретния човек, но винаги ще има човек, който може да посегне върху лекар, може да посегне върху дете, върху майка, такива хора има. След нападението мъжът е бил задържан от полицията, но малко след това освободен заради здравословното му състояние. А иначе прокуратурата вече работи по случая. Утре пък ще стане ясно дали ще бъдат взети допълнителни мерки за сигурност тук в болница Пирогов. Марина Малашева за поредния случай на агресия срещу медицински лица.